Това е шъфъл. А това съм аз. Въпреки двата ми леви крака, мисля тази седмица да се науча да шъфълвам. Като по седмица имам преди 2 дни, понеже заминавам на море с приятелите ми, които искам да изнавам с гладките ми стъпки. И без да увъртам повече, е време да стягам танцевалните обувки и да се захващам с първото движение. Running Man. Не този Running Man. Този Running Man. Набързо ви нахвърлям теорията. Началната позиция е на един разкрач и на едно завъртане разстояние, откъдето сте готови за първата стъпка, която се състои от 2 движения. Припузване на предният крак и повдигане на задния, като трябва да го правите едновременно. И така се озовавате в позиция за втората стъпка, при която отново имаме припузване на долният крак, но този път стропване на горния. И като комбинираме двете стъпки, се получава нещо такова. Като трябва да го научим и започвайки с другият крак. За да загубим самият Running Man, просто трябва да редуваме двата крака, което определено ще ви се стори странно от начало, но е важно да се стараете да изразявате двете стъпки, или в противен случай ще изглеждате все едно припкате или го обръщате на ръченица. Затова вдигайте темпото постепенно и само ако сте уверени в досегашното и с необходимото време прекарано в практика, ще отключите Running Man, или поне базовата му версия, която е време да поразчупим. Якото на Running Man е, че има поне 500 вариации, от коя по-интересна и впечатляваща, и готиното е, че след като бях майстор на основата, повечето ми идваха натурално и ми беше доста забавно. Да се въртя, местя, суча, плъзгам и така нататък, но една вариация направо ми взриви мозъка. Обратният Running Man. Като правилата тук са същите като оригиналния, но обърнати наопаки. И може да не звучи сложно, но за двете ми мозъчни клетки направо си беше теорията на относителността. Просто е различен от едното към другото направо. И все пак, след 1-2 часа борба с мускулната си памет, успях да преборя навиците си. И го научих. Не до някъде. А заедно с него отключих ето тази върната стъпка. Да, бих казал, че именно заради всички тези вариации Running Man за мен е най-ефектният шъфъл. И в предвид, че не е особено сложен, с изключение на обърнатия, може би единствената стъпка, която ви е нужна да научите, за да стъпвате прилично. Обаче една не ми стига. Така че започваме с втората. T-Step. Най-вероятно заради формата, която ходилата образуват в началната позиция. Тук също имаме 2 движения. Въртене на глезена и тропане. И за да сме точни, първата стъпка комбинира вдигане на единият крак и преместване на пръстите, използвайки петата, а втората тропане и преместване на петата посредством пръстите. И като ги обединим, се получава нещо от сорта. Да, първо упражних въртенето на глезените, като започнах с двата крака, а после само с единия и накрая добавих и тропането. И горе-долу ми се получи. Но забелязах, че прекалено много се накланях докато го правя, което пречи на следващото нещо, което исках да науча. Затова се постарах да запазвам стъпалото и главата си в една линия, докато се премествам. И фокусирайки се на прехвърлянето на баланса си от единия крак на другия, те научих и да сменям посоките, което изглежда някакво супер лежерно и все едно съм над нещата. Но има и още една вариация, която подсилва този ефект още повече. Целта тук е просто да тропам на различни места. Отзад, отпред, страни и в другата страна. В началото изглеждаше все едно се опитвам да намеря някоя по-разклатена дъска, което не беше особено трудно, поне не колкото стъпката, но постепенно го майсторнах. И мисля, че съм готов за третата основна стъпка – Чарлстон. Тук началната позиция е същата като при T-Step и отново трябва да въртим глезена, което този път обаче комбинираме с това преместване на крака отзад и отпред. И се получава нещо такова, което може да изглежда лесно, но изобщо не ми беше. И все пак с известно време практика започнах да задобрявам. Но реално трудната част беше да се науча да редувам краката, което направо ме съкруши. Но след около 30 минути ходейки като паток, започнах да забелязвам прогрес. И всичко вървеше добре, докато... Спокойно, всичко беше наред, но реших, че е време за почивка.
След като повъзстанових малко, изгледах всичките туториали в интернет. И разбрах какво ми трябва. Практика. Така че разчистих терена, сложих слушалките и започнах да стъпвам. И да стъпвам. И да стъпвам. И евентуално го научих. Горе-долу. Което все пак ми коства един чифт чорапи и 2 литра пот. На втория ден отделих известно време да преговоря основните стъпки и се захванах да уча още 4 допълнителни, с които да разнообразявам малко движенията. И в началото изглеждаше все едно се уча да ходя, и то на жар. Но може би, понеже вече бях освоил основите, повечето неща ми се струваха сравнително интуитивни. И започнах да напредвам изненадващо бързо. И все повече заприличвах на един истински шъфлър. Но ми липсваше най-ключовото умение – да комбинирам стъпките. В началото се фокусирах да ги обединявам една по една, а след това започнах да сформираме по-сложни комбинации. Като целта ми беше да се измисля някакво пълно комбо, което да включва всичките 7 стъпки, които научих, плюс-минус някоя друга вариация. Започнах да експериментирам. И макар в началото да ми беше супер приятно да се стъпвам и да завъртам разни комбинации, постепенно енергията ми започна да се изчерпва, докато евентуално жегата не ме изцеди. Седнах малко и се зачудих кое е най-хладното място, където мога да се скрия от слънцето. Да, ще свърши работа. А преди да завърша комбото, реших малко да поработя и над ръцете, понеже забелязах, че мязам на тотален динозавър. Затова започнах да смятам ръцете насам натам в различни комбинации с отделните стъпки. С надеждата, че ще ги направя по-ефектни, но осъзнах, че съм си дърво и е по-добре да се върна към изпълнението на комбото. И така, прекарвайки целия следобед, тествайки различни съчетания и техники, започнах да навръзвам някакви последователности от различни стъпки. Като следвах нещата, които ми идваха от само себе си, защото това караше нещата да изглеждат по-елегантно и естествено. И след 2 дни търкане на кецовете и чорапите в пода, това е, което успях да сътворя. Айде! И все пак знам, че има доста какво да се желая, но като за 2 дни че съм доволен от себе си. Поуката за този клип е да се забавлявате в процеса, да не насилвате прогреса, да се доверявате на интуицията си. Не се борете с предизвикателството, а го обикнете, за да го преодолеете дори без да го усетите. Така че да, не насилвайте нещата, забавлявайте се и учете. Благодаря ви. Ето ви малко кадри от морето. Напишете коментар кой ви е любимия компот.